Уважаеми господин Председател, уважаеми колеги, уважаеми господин Министър! Ние предлагаме проекторешение, свързано със започналите разисквания по проблемите с несъбраните стотици милиони левове от сектор хазарт в полза на българския бюджет, с проекторешение, което гласи така: в срок до 10 юли 2020 година министърът на финансите да предостави пред Народното събрание детайлна информация за бюджетните постъпления от такси и данъци от хазартния сектор, в това число приноса на отделните лицензирани фирми за последните 5 години. Това е много важно, да искаме приноса на отделните фирми, тъй като, уважаеми дами и господа, ние имаме информация, аргументи и факти, с които считаме, че досега в значителна степен и парламента, и обществеността са били подвеждани, че само определена група фирма от този сектор са ползвали преференции от българската държава. И тъй като ние от БСП обичаме да говорим с фактите, тези факти се виждат от доклада одитния на Сметната палата на Република България от онзи ден под номер 06-00-200-519 в обем от 162 страници. Колегите, да ги поздравя, са направили един чудесен анализ на хазартния сектор и са показали как с въведените законодателства от управляващата партия ГЕРБ и техните сателити и от това правителство са въведени правила и норми, които са поставили участниците в хазартния сектор в неравностойни условия, така че едни да отиват към загуба, а други да печелят. И кой отива към загуба според Националната сметна палата на България от онзи ден, независим национален институт? Отива към загуба държавното предприятие Български спортен тотализатор, което 5 години е обезкървявано, декапитализирано, водещо до загуби, и тук изводите на Сметната палата са категорични. Например, на страница 8. През одитирания период правната рамка не осигурява равни пазарни условия за осъществяване на дейността на държавно предприятие Български спортен тотализатор, адекватни на тези, при които оперират частните конкуренти на предприятието, всички частни конкуренти. На страница 9. Това предприятие ежегодно отчита отрицателен финансов резултат, загуба за периода 2014-2018 година включително. Налице е тенденция за постоянно намаление на собствения му капитал, която се наблюдава и след одитирания период. На страница 13. През одитирания период дейността на българския спортен тотализатор в държавно предприятие не е достатъчно ефективна и ефикасна, основно в резултат на силната конкуренция от страна на частни организатори на хазартни игри, които имат, цитирам, нормативно обусловени пазарни предимства в сравнение с държавното предприятие. И на страница 18. В одитния доклад пише, цитирам, според насоките на Организацията за икономическо сътрудничество и развитие, а това е организацията на най-развитите пазарни икономики, нормативната уредба не трябва неоправдано да дискриминира държавните предприятия в сравнение с техните пазарни конкуренти. Да, обаче, с този закон, приет на 5 декември 2014 година и съответните нормативни документи, държавното предприятие е водено към фалит. Той е плащало 15% от залозите, докато другите тарикати, бих казал, са плащали 15% върху съответните нетни разлики. Така че, уважаеми колеги, ние предлагаме такава информация да бъде запознат парламента, тъй като загубите са много повече от 700 милиона лева за бюджета. Тук са скрити фирми, които също не са плащали такси и други задължения към бюджета. И очевидно, че тези фирми са прикривани от правителството, тъй като ние имаме факти, които ще изнесем. Те вече излезнаха в публичното пространство, че много от тези фирми са свързани с лица, близки лично до министри, до премиера, в това число и колеги в Народното събрание. Уважаеми колеги, на 29 май тази година, тук колегата Горанов каза, че Държавната комисия по хазарта била направила 3137 проверки. И не е открила тази дискриминация, която открива Сметната палата. Не е разбрала, че се плащат различни такси. Не е разбрала, че не постъпват в бюджета на България стотици милиони левове. Казано беше от колегата Горанов, че Националната агенция за приходите е направила 812 проверки. Нищо не са видели. Това са по 2 и няколко проверки на година, че изтичат стотици милиони в джобовете на организирана престъпна група. И как е осигуряван чадъра?
Няма как да приемем и ние извинението, че Държавната комисия по хазарта не е видяла, че е раздробен хазартния сектор. Едни не плащат такси, други плащат. Едни плащат едни такси, други плащат други такси и си разделят парите. Защото Агенцията за държавна и финансова инспекция, уважаеми колеги, не е направила нито една проверка за 5 години на Държавната комисия по хазарта. Държавната комисия по хазарта прави хиляди безмислени проверки, в това число и Националната агенция за приходите, в които за 5 години са наложили глоби от 2 милиона и няколко лева, с които не могат да си платят кафето в тези агенции и проверяващи органи. А в същото време се осигурява чадър. Очевидно е било забранено на Агенцията за държавна финансова инспекция да влиза в Комисията по хазарта. Тя Комисията по хазарта, която регулира този сектор, е представител на правителството. Там са двама заместник министри. Икономика, Министерство на правосъдието. Там е висш офицер от ДАНС. Там е най-големия шеф от Националната агенция по приходите. Всички те са назначени, би следвало след внимателно проучване от министра на финансите. И затова ние казахме, те или са пълни калинки, или не знаят какво правят, което е изключено, или са много добри професионалисти, обаче които се намират по този хубав чадър, който крие изтичането на бюджетни средства в частни джобове. Така че тук виждаме, че господин Горанов на 19 юни, колега, вие казахте следното. По повод на параграф 16 от Закона за хазарта, който ние ви задължихме да изпълните, това е закон, вие отговаряте. В изпълнение на горепосочената разпоредба на личите вие закона, в началото на 2015 година от Министерство на финансите беше разработена концепция за облагане на хазарната дейност в България, включваща анализ на действащия режим на облагане на страната. И след това казвате, че като сте направили анализа, сте разработили нов модел, цитирам ви, за облагане на хазарната дейност, но този модел не беше представен в Народното събрание и беше запазен действащия модел. Много интересно. Значи вие почвате да изпълнявате закона, това е правилно, правите един анализ. И като правите анализ, твърдите, че анализа ви показва, че закона си е много хубав. След което правите нова концепция и нов модел. Мога ли да попитам къде е логиката тук? Хем сте установили, че моделът е много хубав, хем предлагате нов модел. На второ место, вие, господин Горанов, сте решили еднолично да не изпълните закона. Кой ви дава това право? Вие във вашия отговор, тук черно на бяло е протоколирано, казвате, че вие сте решили да не внасяте. Значи вие не внасяте, не изпълнявате закона пред Министерски съвет. Ние сме задължили Министерски съвет, не Министерство на финансите пряко. Но вие сте решили, след сравнителен анализ, че няма да внасяте. Тоест, господин Горанов, вие сте се поставили над Министерски съвет, над парламента и резултатът е, че парите ги няма. Така че ние искаме да дадете анализ за всички лицензирани фирми от хазартния сектор, какви такси, какви други бюджетни вземания са осигурили за 5 годишния период. Защото колегите от ГЕРБ предлагат много интересна редакция. Вие предлагате също така детайлна информация, обърнете внимание, за броя на за броя на организаторите на хазартни игри, както и за бюджетните постъпления. Тоест, вие криете конкретните фирми. Значи така, общо колко са приходите? Как се развива хазарта на остров Тасмания? Примерно казано. Не. Българската социалистическа партия иска всички фирми от хазарта тук какъв принос имат към бюджета, под каква форма, колко пари са скрити и за да можем да знаем колко още пари ще излезнат от тези големи и вълнуващи чекмеджета. Благодаря ви.